Здравейте, мили мои приятели! Ето ни в трети и последен епизод на Poppy Playtime Chapter 2. Искрено съжалявам, че не съм качвал от много време. Бях болен и в момента ще продължим докъдето сме стигнали. Реално играта е кратка и можете утре или други ден да очаквате Poppy Playtime Chapter 3 епизод 1. Повярвайте ми, вече ще става много интересно. Не знам защо това още е отворено, това беше миналата игра. И в момента съм с микрофон. Вау! И да, както виждате, мисля, че има някаква промяна. Ако ме чувате по-добре, можете да го напишете. Тук сме отключили влака, а сега най-важното, нека да продължим. В момента съм адски развълнуван, защото това е последния чаптър на играта. Към 18 февруари излиза чаптър 5, така че нямам търпение за тогава, защото можем да сме ги минали заедно и да почнем чаптър 5. С една ръка ли трябва да те дръпна? Не. С две. Окей, с една не става, но с две става. Добре, в момента играта е статуи и ще ни разяснят повече в играта и защо се движи толкова бавно по дяволите. Чувате ли го това? Не знам дали вие го чувате, но аз го чувам много лекичко, все едно, че нещо се движи. И това е доста крипи. Ох. Между другото... Здравей. Аз ли съм човек, който е преглеждал трейлерите на Playtime и това го имаше в трейлера? И там не ми даваше да се кача, но тук ми дава с тази ръкохватка и видях нещо, което трябва... Видях онова, с което трябва да пуснем тока, защото трябва да го пуснем. Иначе няма друг изход. В момента това трябва да го вземем и да го сложим при триъгълника. И би трябвало да пуснем тока и ще стане нещо. Ето в момента вижте. Показвам. Ето. От това се пуска тока. Взимаме го. Слагаме тук. Тук. И сега трябва да взема това. Взимам го. Слагам го и се притеглям на тази ръкохватка. Обаче не знам защо не ми дава. Окей. И тока свърши. Добре, ще вземем нов и да се надяваме, че този път ще стане. Да се надяваме, че е глич. Защото ако правим нещо неправилно, направо ще трябва да минавам, мисля, че цялата игра наново. Аз това не го искам. И да, пуснах тока в момента. И пак се чува ето това чудо. Чуйте го само. Окей, това нещо зарежда. Пак се чува това нещо. Боже мили. Това нещо е огромно. Не знам какво ще правим тук и вратата тук се затвори. Перфектно. Момент, това ще го чуя. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. Здравей, какво си ти? И го показват на екрана. Окей, мисля, че трябва да бързам. Това чудо ще ни преследва, когато светлините са изключени. Ние можем да се мърдаме тогава. Когато се включат, можем само да се оглеждаме и да си изстрелваме ръцете. И това е много страшно.
Чай трябва да изчакам. So sad to see the kids go. They called me mommy because I was the closest thing they had to one. Между другото ще ви кажа едно нещо скоро, ако искате ще направя SMR. They Well. left mommy to die alone. Mommy didn't И that. But you worked here. So if ние сме работили тук. to die alone. И този, който заслужава да умре сам, си ти. Това нещо ме преследва. Добре, тичай и просто няма да поглеждаш назад, защото ако погледнеш назад, 100% това ще е до тебе и ще изяде. Това са ръкохватки. Това са ръкохватки, с които мога да се хвана. И да видим какво... не, сготвен съм. Сготвен съм. Easy, medium, какво? Не, това е easy. Окей, взимаме easy момент. Само да изчакаме, взимаме easy. Защото... Нали е easy, най-лесното. Аз искам да избягам от тук по най-лесния начин, така че... Окей, просто тичай, натам има нещо и не... натам е блокирано. Там има ръкохватка. Това ще е доста добре и моля ти се да се хванеш. Защото не мисля, че ще е ръкохватка и натам е блокирано. И също така имам една теория за играта. Мисля, че няма да избягаме с влака или пак ако избягаме, в следващия чаптър 3 ще сме се завърнали или ще сме като тотално различен човек. Не знам какво ще стане накрая и искам този да го погледам, защото да се надявам, че няма да ни изяде. И погледнете го сам как ме гледа той. Като ти шибна един със стара ръка, ще изчезнеш от лицето на земята. И просто се бъгна. Окей, перфектно, аз ще се махна, защото не искам да ме изяде. Where did you go? The game is over. Там е доста дълбоко и тази нещо говори. И не мисля, че... Между другото, ние така майче сме минали третата игра и тя трябва да ни даде кода, даже тя си го каза, но не мисля, че тя е... The game is really hard. Не мисля, че тя ще бъде много щастлива. И... тя иска да ме изяде. Тя не е хич щастлива, пич. Това е хорор. Това е като балкански страшен филм. По принцип. Между другото, фитнес манджа на як ютубър, можете да го намерите. Това от него съм го научил. Много як ютубър, да се надявам, че ще ми види канала. Даже май ще го спомена. Нагоре, да. И той има много як канал, прави много хубави видеа. Да се надяваме, че може да ми види видеото и да се абонира за мене. И благодаря ви, между другото, за 52 абоната в YouTube. И вече сме 140-150 в TikTok. И това също е огромно, човек. Я тук има някаква бележка, ама не искам сега да я гледам. Това е огромно. Тук има бутони на 90 градуса и да завъртя едното на 90 май. Не знам. Там е отворено. А пък там пък има скенери. Мисля, че... Мисля, че това за скенера, който трябва да го сканира, ще го вземем от там, където е отворено, така че нека да си направим пътя на там. В момента съм малко така оплашен, защото тя може да ми скочи от всякъде. И буквално ние избягахме от играта, което е... Вау, в смисъл. Избягахме от играта и тя хич не е много добронамерена към нас. Така че се надявам да не ни изяде следващите 10 минути. Защото просто ще съм много ядосан.
Дано искам просто това да е последния път, който я виждам. И да избягаме с влака, обаче не знаем кода, защото на нас ни трябва третата част от него. Meow, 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 but to be or not to be? That is the question. You and I were meant to be. Don't make me sting you. I'll do it. You need to get out of here. Здравей. Just kidding. Go have fun. Добре, тя се избазика с нас, че трябва да се махнем от тук. Направо перфектно. Много добър базик. И аз ще ви кажа, трябва да се махнете от този канал. Не го първете. Беше базик. Или? Добре, да, базик беше. Или? Базик. Споко, ама... Как ще се базикаш толкова сериозно, пич? Тук е опасно и трябва да се махнете. Ха-ха, просто базик. Забавлявай се. Малко ме побиха тръпки от това. Добре, в момента тук има някакви бутони, има ето тази ръчка за нагоре, обаче не ми дава да я дръпна. И тези бутони, това са играчките, мисля, че които трябва да ги сканираме. И с тези бутони ги регулираме към някъде. Не знам на къде. И те се произвеждат, обаче откъде надолу е някаква бездна. Няма нищо. Бездна. Какво искате да е? И просто буквално, да, ето още един бутон, ако мога да го натисна, ще е прекрасно. И също така просто ето още един. Не знам защо са сини и жълти такива червени. Просто не знам какво е това място и откъде се произвеждат тези играчки въобще, защото тук няма никой кой ги произвежда. Това падна. В момента трябва все едно да изложим това скенера, ето гледайте сега. И така, слизаме надолу, ето я. Сега ще я видим. Бънзо Бъни за 3 годишни. Аз съм на 11, не ми трябват за 3 годишни играчки, така че нея ще я сканираме, би трябвало. Защото не знам какво трябва да сканираме, защото в чаптър 1 сканирахме някаква играчка, дето сега беше на този картон. Ето там е скенера, трябва да я сканираме там сигурно. Нека си поправим пътя на там. Не знам въобще защо са го направили, да се мърда. Смисъл, те може да са спестили материали, ама не мисля, че са спестили много пари. Кой въобще с всичкия си ще даде толкова пари, защото това сигурно струва уникално много, за да построи тази фабрика, която в момента сме. Ако имате теории, напишете ми ги в коментарите, ще се радвам да ги чета. Защото и аз имам една огромна, която може да ви кажа в шорт, ако искате. Обичам ви наистина и в момента сме тук и тази врата, не е отворена, но има това някаква лаборатория с някакви експерименти. Да не би тук да са правили експериментите с тези деца и с играчките. Има 2 пътя, обаче аз ще тръгна на дясно, ако не се лъжа, че е това. Тази шахта не знам, що е затворена. И тук има ръкохватка, няма какво друго да правя, така че ще се плъзна по нея. И... умрях. Добре, пишете в коментарите колко бързо ще се респауна. Победителят печели PlayStation 5 плюс Poppy Playtime Chapter 1 и 2, 3, 4 и 5 всъщност. Хайде, продължавайте, пишете и победителят ще го харесам. За коментара говоря, знам какво си помислихте. За това. Ето в момента и пак ли умрях? Не. Жив съм. Жив е, той жив е.
там горе на Балкана, ако не се лъжа. Между другото, мога да ви се похваля с едно нещо и това е, че знам стихотворение за 9-ти клас. Сега няма да ви го казвам, ама просто го научих. То госпожата ми каза дено. В момента, ако може да стане, ще е перфектно и най-сетне стана. Защото можеше и да не стане. И това също беше в трейлера, трябва да си откъсна сега другата ръка. И това ще се отвори, да сложим това там и да пуснем тока. Иначе няма по какъв друг начин, ето, вижте сега. Така, 3, 2, 1. Така, взимаме тебе. Така, да не ми скъса ръката. Буквалния смисъл. Слагаме тук и по най-бързия начин трябва да пуснем тока, защото тези врати се отварят. Така, теб те хващаме. Теб също те завързваме и пускаме тока от First Try, момчета. First Try. Смятайте колко съм задобрял на тази игра. Тебе няма да си слушам, защото не искам. Това чудо какво е, не знам. И лабораторията в момента... Чух, че се отвори. Да, лабораторията в момента се отвори. Така че се радвам. Мисля, че най-сетне ще отидем там и ще разберем истината, след което ще се махнем. Да се надяваме, че ще е така, както аз си мисля. Защото ако не е така, не знам какво друго може да е, хора. Какво? Не ми казвай, че пропаднахме тук и ще трябва да се махаме, нали? Нали? Ей, там има... О, не. О, не. Не. Тя мрази такива читъри. И сега ще играм последна игра. И се нарича... Криеница. О, не. О, не. Бързо, защото тя сигурно ме е по пътя. Майко мила. Молете се за мен, защото става 3, 2, 1. Не знам на къде съм, просто бягам на някъде. Не знам трябва ли да се скрия или не. Просто бягам на някъде и бягам. Изход, ама той е затворен. Добре. Варелите просто. Взимай варелите. Така. Тук дупка в стената, влизай, прави какво ти искаш, ма просто се скри от тая лудата, защото и тя не е добре с нървите като мене. Май, поне си го признах, че не съм добре с нервите. Какво? И това нещо още зарежда. Окей, залагайте в коментарите колко време ще зарежда. Победителят печели сърце от мен. В момент... О, не. Така като зарежда и лагва не ми дава много добър вайб. Хей! Аре, бе, това колко време ще зарежда? Не ми казвай, че току-що играта крашна. Окей, това зареди. Добре. Също така... Тая ръчка не знам за къде това ще се отвори ли. Не отвори се там. Окей, тичай... Бягай, фигурка. Здрасти, чао. Падай, де. Не знам сега на къде сме. Има emergency exit. Авариен изход, обаче не работи, не бачка. Значи сме на там. Защо винаги изхода на бачка, не знам, и тази врата нещо беше обърната, да се надявам, че и аз няма да се сега. Винаги в моите видеа ще стане нещо такова, говоря много бързо, защото съм под напрежение. Нямате си на представа в момента какво се опитам да направя, за да се скрия от тая. Даже не мисля, че ще трябва да се скрия, нещо ще я победа. В момента си запълням просто числата. Няма да говоря, за да ги запомня, но мисля, че трябва да я убия или нещо такова. Много се радвам, че наистина останахте с мен до края на този чаптър. Още не е до края де, но ще го минем. И в момента запомних го. Синьо. Майче беше синьо.
след което оранжево или жълто беше това, не, с червено, сетих се, синьо, зелено, ето го зеленото, и аз се обърках, и жълто. Окей. И дръпни се. Така. И това отвори, не отвори тази врата. Окей. Сега, ако ме подгони нещо, защото винаги на пъзели нещо ме гони, ако ме подгони, тая лудата директно се скривам. Там, където правихме това за тока. Виждате ли, че съм прав? Вие трябва да ми вярвате на мен, защото аз винаги ще съм прав. Тази лудата винаги ще ме гони. Защото тя иска просто да ме изяде. Няма какво друго да ме направи. Ето, аз ви казах, че тя ще ме подгони, трябва да се скрия тук. Къде иначе друга да може да се скрие? Това е просто уникално. Направо много добре са го направили, измислили. И мисля, че вече се успокои и я няма. По музиката се ориентирам. И да, доколкото виждам, изчезна. Да се надявам, че няма пак да се ресетне всичко и пак да ме подгони. Защото онази врата беше вече в паяжина. И да, не ме подгони. И тази стая също вече е огромна. Тук има някаква пещ и за сега не искам да влизам в нея, но ще влезна. Тук има нещо като машина за сладоледаджи ли ще ставаме? Предполагам не. Тук пък има някакви лазери, има за ток. Взех нещо и тук падам от мапа. Взех нещо, момент, искам да видя какво взех. Gear Mode майче е това. Колело. Окей. Сега, тук има някакви стълби, да се надявам, че там е изхода. И... да, тук трябваше да го сложим. След което там има... Да, трябва да вземем ток и да го сложим, би трябвало. Нека да го вземем. Какво друго да правим? И... Добре, сега просто чакаме да стане резултатът. Уоу! Буквалния смисъл. И какво стана? Някакво ново жълто колело. И... Добре, в момента не знам какво трябва да направя. Трябва да го сложа тук. Направо каква игра. Тая сигурно пак ще ме подгони. И така, че ще се скрия в печката този път. В печката. Ето, даже тук има някакви... Да, тук има някакви стрелки. Хората са направили да се усетиш, иначе какво друго. И... не. Добре. Тая мисля, че вече е до мен, така че няма да гледам назад и директно се шмурвам в печката. И затваря вратата. Затваря! Окей. Целият екран се тресе, се едно, че става земетресение. Да, колкото он тежи, аз не знам, нещо не е добре. И вече всичко се успокои. Би трябвало. Да, всичко се успокои. И аз също се успокоих. Аре бе, колко бързо се отваряш и ти. Стъкнах се. Не съм. Добре. Сега просто нека продължаваме. Това е... Окей, не се ресетна. И... Първо искам да погледна какво има долу. Виждате ли го това как лекичко се показва и очите й светят? Окей, сега сигурно пак ще ме подгони. Значи бягам. Дърпам и бягам.
дай продължай. Не, тук. Камъни, здрасти. Какво става тук, бе, човек? О, не. Надолу ли? Да, в смисъл. А къде другаде? Нищо не се вижда. Каква е тая игра, бе, човек? Всичко на Макс Брайт и пак не се вижда. Окей, нагоре. Слушам те. Игра, слушам те. Но там е блокиран, значи хватка. Хващай се веднага, хващай се. И... Умря, какво винаги се случва в моите видеа? Не знам на кой друг видеята се случва просто да умреш тъй. И в момента ще ни респалва 1 милион години. Сигурно аз вече съм мутирал ген. Мутирал ген ще съм. Колко абонат ще имам? Дай да го закръглим на 1 милион за 1 милион години. Иначе, да, толкова. Сега само ще трябва да чакаме, защото няма какво друго да правим. Да, няма какво друго да правим, освен да спрем видеото. И, окей, сравнително бързо ни разпална. И нека да започваме обратно. Мани как лаги, човек. Какви са те кът-сцени в тези игри, бе, човек. Аз знам. Тя минава по огън. Как това го прави без да се запали? Това е огън. Окей, в момента минава и не знам, че не виждате нищо. Спокой, аз съжалявам. Буквално се едно, че съм във войда. Нагоре, да. Ясно е. И би трябвало вече да успеем, да, наляво. И се хващай. Не. Пак ще трябва да чакаме. Ставай. Станал съм. Станах. Буквално станах. Окей, сядам просто и чакам да ме респалне, защото това пак ще ме респалва 1 милион години. Съжалявам. Не мога да забързам видеото, защото не че не знам как, но просто като го забързвам се получават едни проблеми и се забързва. Става на забавен. Аз спа на забавен каданс. На бърз кадър за постоянно и не мога да го спрам. Но иначе програмката, с която едитвам, е много хубава, така че не е тя виновна, аз съм виновен, защото не знам как да едитвам сигурно. И нека дърпаме и бягаме. За трети път, ако не се лъжа. Така, знам, падай вече, минавайки каквото правиш там. И тая нещо не е добре с нервите, защото според вас нормално ли? Така, хващай се. И тая пак ме уби. Ще стане. Някой ден, някой час. Така че ми пожелайте късмет. Наистина, в момента гледам навънка, че е слънчево, а аз седа тук и едитвам това тъпо видео. Не знам, даже може би няма да вземе повече от 100 гледания. Сигурно ще е така. Но аз го правя за вас. И го правя за забавление. Така че нека да продължаваме. Спокойно, няма да свършим до тук. Айде пак за кой ли път. 2 FPS бягане. Това само аз го мога. Значи, хората, които играят от телефон или таблет, са най-добрите. Никакви компютри, никакви PlayStation. Даваш им един телефон Nokia на 30 FPS. На 30 FPS максимум и минимума ще е 1 FPS. И те пак ще се справят с всичко, човек. Както ме виждате. Защото просто те са свикнали и аз съм свикнал. Окей, качвай се нагоре, без да умираш. И така, тебе те взимам.
И... Омага стана! Най-сетне момчета и момичета, boys and girls, най-сетне го направихме и Emergency Exit работи. Мога ли да се обърна обратно? Не може. Да, има прежина. Emergency Exit работи. Така че... Пожелайте ми късмет. Окей, в момента само си сканирам ръката. Уж само си сканирах ръката, ама тази вече му подгоре. Не знам, защо не издаваш звук. Давай, отваряй се. Така. Какво? Чакай, какво? Умирай! Умирай в адски болки да го виж в ада същество, такова мръсно нещастно. Какво си прави, какво правиш на тази земя, бе, човек? Да смаже машината, да направо ни... Айде, умирай! Така. Хубаво ли те ся? Хубаво ли? Хубаво ли те? Щях да кажа. Ама, какво си ти? Има невидима стена, направо перфектно, но какво беше това, което току-що видях? Нищо, просто... Тая уж щеше да ни даде третия код, ама умря с третия код. Толкова много си го пази, че го отнесе в там, където я взе. Оная ръка, не знам каква беше. И убихме я, както знаех. Обаче сега как си вземем кода, ще продължим ли? Аз не знам. Ще продължим ли да търсим кода или не? Буквално не знам. Но мисля, че ще продължим да го търсим и това беше касета, обаче не мога да я пусна. Окей, здраве да е, да вървим. И тебе... И както гледам в момента, за вас е невидимо, но тук имам един тракер, който ми отчита колко минути е клипа и за сега 32 минути, даже стават 33 вече и наистина искам да ви благодаря, че останахте до тук с мене, защото това е много за мене, обичам ви момчета и момичета и сега нека да вървим. Обаче на тук е затворено. Попи. Какво правиш тук? Ето го, ето е и втората част от кода, не го е отнесла. Ясно. Обилия. Така мисля. Добре. Окей, трябва да си тръгнем. Аз се надявам. Сега би трябвало и това нещо се отвори там. Чух нещо да се отваря. Сигурно у нас врата. Да, и там има парзалка. Добре, сега взехме втората част, третата де, от кода. И се надявам наистина да избягаме от тази фабрика и третия чаптър да сме като... ето го това куче, дето не знам дали унищожихме. Но да се надяваме, че в третия чаптър ще сме като различен човек. И ето го влака, но натам може и да се ходи. Не, има невидима стена. И... окей, нека продължим като си отворим вратата и направим кода и избягаме просто. Окей. Use the inventory to vial the code. Да, ето го. Кодът. И в момента само ще го настроим. Значи, първото е това същество и някакво от първия чаптър. Ето тази пчеличка пак от първия чаптър и тази лудата деца я убихме. Обаче не знам защо не мога да сме на цвета. Защото съм натиснал цифрите, окей, сега ще направя кода грешно и пак ще го напишем. И... добре. Да, вече можем да ги сменим. Не, тая беше в червено и ти в синьо, да.
И сега трябва да видя цифрите. Момент само, ако намеря. 1, 4, 2, 3. 1, 4, 2, 3. Окей, стана. И сега трябва да дадем газ. Наистина ли ще си тръгнем? Не вярвам, че ще си тръгнем или пък ще си тръгнем и сме като различен човек следващия чаптър, но не знам. Окей, нека да видим какво ще стане. Не знам дали да съм тих или да говоря, но съм много развълнуван, защото буквално в момента тръгнахме от тази фабрика и можем да се махнем. Или пък следващия чаптър да продължи навън извън фабриката. Не знам, всичко е възможно и сега само чакаме да видим какъв ще е края и да започнем с чаптър 3, който е интересен факт. Тази игра от 2022, а пак чаптър 3 излиза 2 години по-късно. Демек 2 години моб не са качвали никаква игра, нито пък трейлери. Трейлери са качвали, но много малко. Чак. So scared she'd put me back in that case. But you saved me. You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't Какво? let you leave. Тя буквално смени стрелката на... Do you know how long Тя I've been буквално ни stuck in прати that на case? друго място. Well, too Значи long. теорията ми е била I had вярна, so няма да се much махнем. time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What if... Окей, тя каза, че няма да се махнем, защото тя била оплашена и това нещо набира много скоро. Сигурни ли сме, че това нещо е за деца? Влака говоря, де. Сигурни ли сме? Окей, тя накратко каза, че буквално това набира много, че тя е била изплашена, че моми ще я сложи в кутийката, която я освободихме в чаптър 1. Много неща се случиха. Брат, какво е това? Колко набираш пъти? Какви са тези неща? И сега няма да... Сега няма просто да не мога да се би... Стоп трейн! Спирам го! Сега няма да се върнем в отвънка. И това е... Дали ще спрем наистина и ще продължим отново? И... Какво? Катастрофирахме. Перфектен край на тая игра. Така че... И какво стана току-що? И това беше, хора, минахме чаптър 2. И за съжаление това ще е последния епизод на чаптър 2. Обичам ви, хора, наистина много ви обичам. Чао от мен, утре или други ден очаквайте чаптър 3. През това време мога да правя някой шорт. Така че чао от мен, обичам ви и бъдете здрави. Чао!